Какъв прекрасен ден, мои малки приятелю! Поздравления! Това, че ще те изям, е голяма чест за теб. Пак ли старите ти номера? Не слушаш, макар че те предупредих. Тогава ще го направим по трудния начин. Само спокойно, приятел. Нека поговорим като възпитани животни. Дай ми тези маймуни, те са мои. Не ме убеди. Само почакай, здравеняко. Паметта ми е по-дълго от опашката ми и ще съжаляваш за това. И то скоро. Какво става тук? Хайде, чака ни много работа. Да, скъпа, веднага идвам. Идваме и сега. Просто малко се позабавлявахме с момчетата. Като едно време. Какво? Фу, радвам се, че е било сън. А? Днес ще бъде изстреляна ракета до Луната. В нея ще е първият горски космонавт Зайка Оскар. Какво Оскар? Великото пътешествие. Господин Мик-Мик! Господин Мик-Мик! Добро утро! Изстрелването ли идвате да гледате? В никакъв случай. И ти не бива да ходиш. Няма нищо за гледане. Добре, както искате. Приятен ден! Тра-ля-ля-ля-ля-ля! О, Боже! О, здравей, Мик-Мик. Изстрелването на ракетата ли идваш да гледаш? Не, Хюстън! Нямам време за глупости! Но това не са глупости. Приятелят ти Оскар отива на Луната. Оскар не ми е приятел! Добре, разбирам, без повече въпроси.
Значи няма да дойдеш. Не! Защо просто не каза така? Няма нужда да крещиш. Господи, понякога трябва да си по-спокоен. О, какво по... Кой е там? Аз съм там! Къде е това там? Ами, мислех, че съм у дома, където не ме безпокоят. Мик, това ти ли си? Чух, че днес ще изстрелват ракета до Луната. Не виждам нищичко, но ми хрумна чудесна идея. Защо не дойдеш, за да ми описваш на ухо всичко, което се случва около нас? Стига! Наистина ли вярваш, че ще изстрелят това плашило? Хвърчило ли? Не, няма да е схвърчило. Ще лети с ракета. Не ми пука, ако ще да лети с карета. Защото аз няма да отида. Каква мида? Няма никаква мида. Говоря за твоя приятел Оскар, който ще лети до Луната. Оскар не е мой приятел. Не ми трябват приятели. Ясно, Стиви? Разбрах. Радвам се, че идваш. Аз тръгвам, а ти ме настигни. Ще се видим при площадката. Пак на път, пак... Приятели, днес определено е денят. Луната вече е достъпна. И знаете ли, това е малка стъпка за заека, но огромен скок за животинското царство. Ей, някой да е виждал, Мик-Мик? Казал, че няма да дойде. Да, никакъв шанс. Винаги ще има сърдити. Няма да ги оставя да победят. Ще му докажа. Така да е, на тях, така да е, на всички. Включвам. Запалване на двигателите. Опа, забравих горивото. Случва се. Хайде! Отлепяме се от земята. Хюстън, имаме проблем. Да, съвсем определено е така. Как така? Пилотът определено е змия. Не. Сигурен съм, че Оскар пилотира тази ракета лично. С Богом, Оскар! С Богом, приятелю. И безопасен полет. Работливите ми пчелички. Ей!
О-о! Опа! Сладки панталонки! Време е да се махаме! Да се махаме ли? Сега? Да, веднага! Леко с ушите! Ох! Дейв Клюн 2, чуваш ли ме? Как е времето над Париж? Хубаво е, небето е ясно, но днес очакваме малко дъжд. А вие? Аз летя за Индия. Надявам се над Мумбай да няма турбуленция. Стига приказки, момчета. Искам каналът да е свободен. Успех на всички. Вижте, момчета, Карл. Не знам как са го наели отново. Явно управата е съвсем отчаяна. За сега е на изпитателен срок. Какво бедно животно носиш този път, Карл? Носи бебе панда! Страхотно! Да не се изложиш, Карл. Както когато занесе зебричката на конската двойка. Беше забавно. Не се опитвай да занесеш бебето на мечка, Карл. Не се тревожете. Спокойно, бебенце. Всичко е под контрол. Оле! Олеле! Чакайте, съвсем се обърках. За кого е това бебе? За пандите или за мечките? Да, спомних си. Разбира се, че за мечките. Без никакво съмнение. Ще ти кажа две думи, Оскар. Дългух, астронавт. Чуй ме, разбирам, че вероятно си ядосан. Кой е ядосан? Аз ядосан? Да. Не, ни най-малко, приятел. Направо съм бесен! Много съжалявам, приятел, но сам си виновен. Беше подредил кошерите грешно, затова паднаха. Трябвало е просто да ги подредиш правилно. Тогава и 20 зайка да паднат от небето, няма как да ги щупят. Да не си полудял, ракето зайко! Защо обикаляш и разправяш на всички, че сме приятели? Не сме! Ти си един жалък неудачник, който винаги се забърква в беди. От пакостите ти никога не излиза нищо добро. Какви ги говориш?
Казваше, че ракетата няма да полети, но не позна. Тъпата ти ракета полетя толкова добре, че направи любимата ми лодка на швейцарско сирене и ми унищожи всички кошери, а ти едва не ме уби. Но не те убих, нали? Да! Помниш ли как реши да преградиш реката и ми наводни къщата? Исках само да направя езеро за пастърва. После реши да правиш петролен кладенец в градината ми, помниш ли, Пухчо? Но от него излезе фонтан от вряла вода. Но там порасна красива кокосова палма. Само дето не харесвам кокосови орехи. Съжалявам, не те чух добре. Би ли повторил, моля те? Да, казах, махай се! Добре, напълно си прав. Но се кълна, че нещата ще се променят. Всичко съм премислил. Вярваш ли ми? Ще ти помогна, ако искаш. Ще съберем реколтата, ще върнем пчелите. Забрави пчелите. Сам ще правя мед. Притрябвали са ми пчели. Няма начин, върви си! Само, че къщата ми е на парчета. Или по-скоро остана на прах. Може ли да поостана малко? Значи за това се наричаш мой приятел. Не, нямах предвид това. Виж, с теб сме идеални партньори. Супер зайците като мен винаги се нуждаят от супер мечки като теб. Двамата ще сме като Батман и Робин, като Д'Артанян и тримата мускетари. Да. Като Бони и Клайд, като Долче и Габана. Какво? Няма начин. Не искам да съм като Долче и Габана с теб. Така ли? А като тримата мускетари? Забрави за това! Веднага ще се прочуем. Ще посетим много места. Ще ни потръгне. Ще видим страхотни неща. Ще разтърсим света. Не! О, стига де! Дай ми шанс. Бебе панда? Мик, защо си го поръчал? Не съм. Оскар, направи нещо, моля те! Не мога да понасям бебешки плач, направо полудявам! Просто е гладно. Чувал съм, че плачат, когато искат да ядат. Така ли? Какво ядат пандите? Всички бебета пият мляко. Сигурен ли си? Мисля, че да. Но откъде ще вземем мляко? Сетих се. Мик, какво ще кажеш да задържим бебето? Много е сладко. Ти ще му бъдеш татко, аз ще му бъда... Спри до тук! Искам си нормалния живот, а това е напълно ненормално. Бебе панда в моята къща! Трябва да го върнем на родителите му. Сигурно вече умират от притеснение. Така ли? Какво да правим? Ние ли? Кой е споменавал нещо за нас? Забрави тази работа. Това наистина е бебе панда. Те живеят в бамбуковите гори далеч на юг. Това ще е дълго пътуване. Само, че ако се спуснем по реката, мисля, че е постижимо. По реката? Трябва да намериш начин да отидеш с тях, Оскар. Хайде, мисли. Трябва да има начин.
Мик, сигурен ли си, че не ти трябва помощ? Не и от теб. Мога да съм помощник, капитан. Изчезвай! Мога да помогна с провизиите. Защо е толкова тежко? Махай се от тук! Не се отказвай, Оскар. Трябва да има начин. Просто мисли още. Хайде! Мик, моля те, трябва да ме вземеш с теб. Заради нашето приятелство, моля те, трябва. Вече ти казах, няма да те взема. С теб няма да изкараме и миля. И не сме приятели, ясно, Оскар? С Богом и успех! Добре. Щом така искаш, аз просто ще... И още нещо, Оскар. Да? Да ми поправиш кошерите преди да се върна. Ама че клоун. Мик, наистина ли смяташ да ме оставиш тук съвсем сам? Това се казва рай. Хубаво е, че Оскар го няма. Не се тревожи. Щастлив бъди. Какво е това? Колко интересно! Аз летя! Пази се! Пресветаско Мрио! Добре, Оскар. Здравей, Мик. Аз просто... минавах наблизо. Реших да намина за по чаша чай. Здравей и с Богом! Не може ли да поостана малко? Не, никога! Махай се веднага! La cucaracha, la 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 la, la cucaracha, la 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 la, cha. О, добре. Можеш да останеш, ча-ча-ча. И гледай този път да си полезен. Обещавам ти, че няма да съжаляваш. Аз... Ти сложи ципа. Ясно? Ти също.
О, Боже, глупава песен. Спомням си го, сякаш е било вчера. Прекосявах Африка с ятопатици. Бяхме над връх Килиманджаро, когато изведнъж ни нападнаха орли. О, мънди, каква битка беше! Да знаете, бих се като подивял звяр и спечелих. Благодарение на мен всички бяха живи и здрави, а царицата на патиците ми подари сърцето си. Защо се смеете? Казвам ви истината. Докторе, не се ли умори да лъжеш? Вече тук никой не ти вярва. Знаете ли защо има такъв голям клюн? Защото трябва да има къде да си държи езика. Знаете ли защо той има толкова малка глава? Защото е идеална за мозъчето му, колкото грахче. Какво? Това значи ли, че моят мозък е колкото грахче? Или пак моят? Ние поне знаем кога не сме добре дошли. Ще си тръгна, но вие губите. Никога няма да опознаете истинската сила на въображението. Отивам да разкажа на целия свят приключенията си. С Богом и по-добре пернато плашило такова. Дюк, не го взима и толкова при сърце. Тай дори изобщо не разбраха с кого имаха удоволствието да говорят. Съществуват единствено, за да се превърнат в кълвящи патки. Я гледай ти, какво имаме тук? Дами и господа, уверете се, че коланите ви са закопчани добре и седалките ви са в изправено положение. Започваме снижаване. Добре, Оскар. Кормилото е твое. Аз ще подремна сладко. Дръж курса и се погрижи бебето да не плаче. Ясно? Слушам, капитане. Клоун! Това си е шега между нас. Бонжур, приятели, моншури! Ще ти разкажа една история. Веднъж участвах в състезание в протока Гибралтар. Извинете, състезание къде? Какво? Отплавали сте без никакви теоретични знания? Протокът Гибралтар е протокът между... Кой по-точно си ти, а? Позволете да ви се представя. Аз съм пеликанът Дюк, пътешественик, хуманист, както и филантроп. С Богом, хуманотроп такъв да те няма. Приятен полет, бон вояж! Надявах се на чаша чай с малко млекце. В замяна с радост ще ви разкажа за... Надявал си се. В петък не сервираме чай. Нима вече е петък? Ще ви разкажа една история. Когато служих в харема на великия султан, всеки петък си правехме... Махай се от сала ми! Оскар! Само секунда, де. La cucaracha, la cucaracha, la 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 la, la cucaracha, la cucaracha, la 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 la, cha cha cha. Ще ви разкажа една история. Преди много години, когато гледах бъдещата кралица на Англия... Така, къде беше това? Ако не ме лъже паметта... Но предполагам, че това не ви интересува, нали? Напротив, Дюк. Разкажи ни го с подробности. Хайде, разказвай. Ще изслушам с радост всички твои истории. Наистина ли? Тогава ще ви разкажа друга история. Веднъж бях на приема на фараон. Туткал се в камион 15. Не знам защо го наричаха така. Сякаш тогава нямаше камиони.
Между другото, къде отиваме? Връщаме това бебе панда на родителите му. О, благородна мисия, за мен ще е чест. Добре, Оскар, дай към брега. Време е да опечем този гъсок. Не можете, аз не съм гъсок. Много жалко. Зверски съм гладен. Само се виж, пак си се вцепенил. Кой е там? Добър въпрос. Ти кой мислиш, че съм? Ами не знам. Хайде, помисли много хубаво. Знаеш добре, защото аз съм ти. Какво? Ами, не, аз съм аз. Така е, но аз съм най-добрата част от теб. Най-добрата ли? Да, аз съм твоят страх. Дойдох, за да ти кажа, че се гордея с теб. Ти се страхуваш толкова много от всичко около теб, че страхът буквално те парализира. Но аз не искам да се страхувам. О, само че трябва. Точно тази гора е най-ужасното място на света. Пълна е със смразяващи кръвта, ужаси и скрити опасности. Чуваш ли? Чуваш ли скърцането? Навсякъде има диви животни. Вцепенен от страх, както ти казах. Уморих се да ме е страх. Глутницата ме изгони. Това е хубаво, но те не са достойни за теб. Те са глупаци. Преструват се, че са смели. Не са щастливи, защото да си смел е най-уморяващото нещо на света. Не, ти не съществуваш. Ти си плод на въображението ми. Ти си халюцинация. Халюцинация ли? Можеш да ме докоснеш? Не, страх ме е от теб. Точно така. Така и трябва. Добро момче. Махай се. Излез от главата ми. Остави ме на мира. Излез, излез, излез! Повярвай ми, няма да се отървеш толкова лесно. Не, с теб ще сме заедно за винаги. Оскар, остави ме на мира. После ме попитаха, искаш ли да хапнеш рибка? Аз казах, не ям риба. Всички заспаха. Мик-мик. Сега пък какво има? Не съм казвал това на никого, но родителите ми бяха мечки. Преди много години баща ми беше изчезнал в морето. Майка ми замина да го търси. Така и не се върна. Наистина ли? Отгледаме семейство диви зайци. Сине, това ти ли си? Татко! Сине мой! Татко! Сине мой! Татко!
Не се ли сърдиш, че ти надупчих любимата лодка? Разбира се, че не. Това е просто лодка. Въпреки, че сега потъваме заради мен? На кого му пука? Ти си мой син? Какво? Потъваме ли? Какво? Какво? Какво има, Мик-Мик? Всичко е наред. Просто сънувах ужасен сън. Нещо страшно ли? Няма да повярваш. Сънувах, че ти, Оскар, си мой син. Аз също. Представяш ли си? Би било кошмарно. Да, разбира се, ужасен сън. Изобщо не е хубав. Добре, Дюк. Твой ред е да си на пост. И аз ще взема да дремна. А ти, Дюк, наглеждай бебето. Ако заплаче, му разкажи някой от безбройните ти истории. Ще му разкажа как веднъж Леонардо да Винчи ме помоли да позирам за портрета на Мона Лиза. Но размисли и замени красивия ми клюн с грозното лице на съседката си. Ако искаш, можеш да му разкажеш, че си бил на бала с Пепеляшка, заедно с Снежанка. Почакай, запомни, от теб се иска. То да не плаче. Остави ме на мира. Излез от главата ми. Не съществуваш, не си реален. Излизай. Излез от главата ми, моля те. Излизай! Опа! Ти пък кой си? Аз ли? Аз съм и Янус. И защо се вцепени, Янус? Ами аз винаги се вцепенявам, когато ме е страх. Но от какво се боиш? От всичко и от всички. Дори от нас ли? И от вас, особено от теб. Наистина? Дори от мен? Да, дори от теб. Малко де. Оскар! La cucaracha, la cucaracha. La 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 la. La cucaracha, la cucaracha. La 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 la. La cucaracha. Дюк! Ще ти разкажа една история. Веднъж бяхме на лагер до реката Лимпопо и ни нападна глутница гладни вълци. О, мунди, да знаете как виеха. Боже, какъв вой! Добре, да тръгваме. Янус, ти идваш с нас. Ами, аз ли? Да, ти. Какво, страх ли те е? Ами, много ме е страх, но ако остана, ще ме е още повече страх. Значи е решено. Хайде, всички на борда!
Скъпи приятели, ще ви разкажа още една история. Тази е добра. Бяхме някъде по тези земи. Бях с моя приятел тигъра. Всички знаят, че тук няма тигри. Знаеш ли какво си племпало, Дюк? Аз? Племпало? Къмно се тук има тигри. Здравей, пчеличке. Искаш ли да сме приятели? Ужасно съм самотен. Няма с кого да говоря. Можем да говорим за времето или за спорта, ако искаш. А може би дори... хрумна ми нещо. Можем да напишем стих заедно. Да си пчела или да не си пчела? Това е въпросът. Дали да остана и да изпия водата от локвата или да бързам напред? Кой ли знае? Кой може да ми каже дали съм роден, за да спечеля сърцата им като смел супергерой? Има ли ми нещо? Защо никой не иска да говори с мен? Само аз нямам приятели. Аз ще ви разкажа друга история. Веднъж плавах по реката Замбези и изведнъж попаднах в много гъста мъгла. Един момент, Дюк. Какъв е този звук? Сякаш чух нещо. Звук ли? Не е от мен. О, вижте! Дюк, припомни ми точно какво казваше за мъглата. Да, казвах, че докато бяхме в мъглата... Вижте там! Внимавайте! Вземи бебето и отлитай! Слушам, капитане, и слитам веднага! Ами вие? Не се тревожи за нас, обречени сме! Да, обречени сме. Може би не сте, виждам бряг пред нас. Можете да опитате да спрете. Оскар! Защо все аз? Карай към онзи бряг, аз ще греба! Оскар! Не можем да плаваме нататък, скалите са много. Знаех си, че не трябва да те взимам. Създаваш само проблеми. Заек на борда. Това носи лош късмет. Какво? Аз нося лош късмет? Нали ти управляваше сала? О, значи аз съм виновен за това. Не съм аз. Всички ли мислите така? Аз такова... Добре, просто прекрасно. Вече не ми трябвате. Можете да се прибирате, дано не се изгубите, защото няма да съм там, за да ме обвините. Оскар, танцувай! Добре, тогава, Дюк? Янус! Добре, тогава ще се справя сам. Добре. Тихо.
Ще ти разкажа една история. Веднъж реших да посетя една приятелка, която случайно е пчела. Само че се появи един язовец и ми каза: твоята приятелка дори не е пчела, всъщност е оса. Какво ще кажеш? Здравейте, скъпи приятели. Ти кой си? Огромна пчела? Тогава отлитай! Мечтах да отплавам надалече, аз открих чудесен, но накъде пътувам? Натам, под мрачни небеса, не ме очаква никой, а чувам тук небебенце плаче. Дали не плачете за мен? Имаш ли си име? Шекспир? Уилям, така де, Амур. Амур? Бонжур! Търся родителите на това бебе панда. Ще дойдеш ли? Разбира се, най-после си намерих приятел. Пак ли на теб пък какво съм ти направил? Спаси ме от мен самия. Добре, лорд Байрон, стига толкова, да тръгваме. На юг! Какво чакате още? Хайде! Ето я и нея, приятели, великата китайска стена. Дебела е цели 5 метра, а на височина е цели 10 метра, приятели. Дори се вижда чак от космоса. Дюк, откъде знаеш всичко това? Откъде знам ли? Бях старши съветник на китайския император по време на... Идеално, Дюк! Значи знаеш как най-лесно да минем от другата и страна. Ами ние птиците обикновено просто прелитаме над препятствията, ето така. Благодаря, Дюк. Много ни помогна. Почакай. Мога да ви прехвърля над нея. Шегуваш ли се? Ще си щупим вратовете. Преди в цирка. Идеално! Като в цирка. Хванахте! Чакай, Мик-Мик. Кой ще хвърли теб над стената? Добър въпрос, Омир. Нека си довърша историята. В цирка бяхме световно известна трупа от пеликани гимнастици и използвахме катапулт, за да се
прескачаме. Да! Катапулт, значи. О! О! Не се тревожи. Следващия път ще стане. Да! Въобще не се тревожа. Само не се пускай! Завивай с крилата! Използвай ги! Добре. Дюк, този път не бързай толкова! Лесно ти е! Забави с помощта на крилата, за да не започваме наново! О, добре, добре! А сега го пусни! Опитвам се! Падна като перце, Мик-Мик. Предлагам да си починем. Погледнете го. Бебето ни вече порасна. Къде отива? Сигурно е почувствало нещо. Малкото явно най-после се чувства у дома си. Много сте чувствителни. О, значи така свършва историята ми. Приятели, трябва да се разделим! Надясно, наляво. Ей! Никой да не мърда! Аз отдавна съм замръзнал, шефе. О, какво опасно място! Добре, да си намерим място за лагер. Оскар, ти си на пост. Наглеждай бебето панда да не избяга. Блести, блести, звездичке малка. Чудя се какво си ти. Бебе панда, спинкай ти. Да носа сладки сънищата ти. Татко. Аз? Татко? Познай малкото. Утре по това време най-после ще си при истинските си родители. Ето това се казва късмет. Това е моят шанс да си отмъстя на онзи здравеняк. Само почакай. Здравей, здравей, малко бебче. Моя... Мик-Мик, защо крещиш така? Как така? Мислех, че сме... Така де, че потъваме. Защо да потъваме? Какви ги говориш? В пустинята сме. Какво? В пустинята ли?
А и нас никой не може да ни потопи. Все пак съм твой син. Ти си мой син? Разбира се. Как можа да забравиш? Ние също! И вие ли? Разбира се! Как си забравил, Мик-Мик? Как си могъл да забравиш? Чакайте, и вие ли? Хюстън? Разбира се, че и аз. Как си могъл да забравиш? Как си могъл да забравиш? Татко! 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 Татко, татко, татенце, тати. Пак онзи кошмар, който сънуваме заедно. Татко! Оскар! Оскар! Къде е бебето? Аз... Такова... Връщам се веднага. Бебе! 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 Къде си? Бебе! Бебенце! Да беше изчезнал ти, а не бебето. Нали трябваше да го пазиш? Слоновете са виновни за всичко. Ако не бяха те... Слоновете? Мик, ти си виновен! Трябваше да се досетиш, че не можеш да повериш бебето на Оскар! Аз ли? А ти къде беше? Вместо да гледаш Оскар, който трябваше да пази бебето, си спал като пън. Знаеш ли кой друг спи така? Пуйките за деня на благодарността, ето кой. Моля? Пуйка ли ме наричаш? Сега вече се ядосах. Много се ядосах. Когато за последно се ядосах така аз не помня нито една история, толкова съм ядосан. Не се карайте, приятели. Така няма да помогнем на бебето, Панда. Я виж кой се размърка. Малкият ни поет. Писна ми от вас. Край. Тръгвам си. Чао. За кога се мисли? Той ли си тръгва? И аз си тръгвам. Момчета, не бъдете такива! Жалко, бяхте чудесна публика за историите ми понякога. И какво ще правим сега? Аз сигурно ще се прибирам, а ти? Аз ще си стоя тук, изплашен до смърт. Край! Писна ми да ме е страх. Не издържам повече. Добре. И я да видим, кой би оставил такава дълга и широка следа като тази. Крокодил? Крокодил! Не, щеше да има следи от крака. Така, кой може да е? Може би змия? Значи е много голяма змия. Този път наистина е страшно. Непълно си прав. Ужасяващо е. Всеки би се изплашил до смърт. Само се замисли, кой би оставил такава следа? Вероятно нещо, което може да те глътне на една хапка. Но аз трябва да спася бебето. Така ли? И защо ти да го правиш? Нека другите вършат мръсната работа. Между другото, къде се дянаха твоите така наречени приятели? Тук няма никого.
Стана страхотно. До тук бяхме с събирането на семейството. Ха-ха! Не спасихме бебето. Да, колко типично. Старае се, а другото го знаете. Чакайте! Какво ми става? Още има надежда. Трябва да се върна. Да! Ще намеря бебето, Панда, и ще го върна на техните. Защо все аз съм виновен? Обвинявайте Оскар за всичко. Ако нещо не е наред, винаги е виновен той. Динозаврите са изчезнали. Много ясно, че е заради Оскар. Ами ледниковия период, пак аз съм виновен. Че кой друг? Глобалното затопляне. И за това съм виновен. Хайде, обвинете ме за всичко. Аз съм виновен. Само, че този път наистина съм виновен аз. Бебето ме обичаше. Вярваше ми. Какво направих аз? Що за див заек съм? Аз го изгубих и пак аз ще го намеря. Дюк, приятел, какво се случи с теб? Не мога да те позная. Бягаш и се криеш от опасностите. Бягаш ли? За да си седиш в топлото гнездо, така ли? Не, разбира се, че не. Но всички си тръгнаха. И какво? Не. Аз не съм пеликан, аз съм магаре. Ще спася бебето и това ще се превърне в най-хубавата от всичките ми истории. Гордееш ли се със себе си, тигре? Изгуби малкото бебе и всичките си приятели. За теб ще се носят легенди. Истински герои? Не. Така няма да стане. Малката панда разчита на теб и ти ще я спасиш, каквото и да става. Добре, не се прави на герой. Сам няма да постигнеш много. Тичай към дома с опашка между краката. Признавам, че не вярвах, че ще стигнеш дори и до тук. Мислиш, че си специален, защото си открил следа. За какъв се мислиш? За куче ли? Да се прибираме. Ще си живеем чудесно заедно, защото с теб сме истински страхливци. Не, ти не съществуваш. Чуваш ли? Не си реален. Махай се и ме остави. Махай се. Хайде, остави ме. Не. С кого се караш, Янус? Не. Аз никого. Упражнявам се. И за какво по-точно се упражняваш? Чакай, миг. Чуйте ме, приятели. Искам да ви кажа. Аз съм виновен за всичко. Това го знаем. Скъпи приятели, не се карайте. Свят няма да постигнем нищо. Трябва да работим заедно, ако искаме да спасим бебето. Трябва да съставим план. Разказвал ли съм ви за великата битка при Трафалгар? Какво? Не съм по игрите. Какво казвате? Таралеж се е разпънал и е скочил в океана? Вързали са въже на морски възел! Слънцето е изгряло и няма вълни. Не! Опитват се да ни кажат, че бебето е отвлечено от много голяма и много дълга змия. Да, от много голяма змия. Огромна. Как така от голяма змия? От питон ли? Имате ли представа къде е отвел бебето? След тях!
Няма нужда да плачеш. Няма да си много вкусна, ако плачеш много. Не си разваляй месцето. Ах, горкото бебче е гладно. Не се тревожи. Вечерята е почти готова. На теб се пада честа да си основното ястие. Струва ми се, че имаме компания. Стой тук и да не си посмяло да избягаш малкото. Ей, Дюк, вярно ли е, че тук живее някакъв безкрак жълт червей? О, да, точно така, наричат го и петнистата жаба. А наистина ли е толкова глупав, колкото казват? Да, ако направят олимпийски игри за идиоти, той ще е безспорен шампион. Мислите, че това е смешно? Добре, тогава. Здравейте! Време! Вие вървете, аз скоро ще ви настигна. Наблюдавайте ме внимателно, чуйте ме много добре. От сега нататък аз съм вашият господар. Ще ми се подчинявате и ще правите каквото ви кажа. Ей ти, фокусника! Стига фокуси, защото никой не ти вярва! Хипнотизирай това! Какво има, господин здравеняк? Да не те боли ръката? Спокойно. Ще спре да те боли. Ей, удължен хот-дог такъв. Пусни приятеля ми. Сам си го изпроси дълги уши. Яко е бил тук, коте на раета. Почакай, ще стигне и до теб. Най-после вече знам, че изобщо не съм сам. Сърдита мечка с супенето прекалява, а радостният заек като клон ме развеселява. А разкъсвачът ни, пернат клюн, огромен притежава. И вълк си имаме тъй плах, че да говори не посмява! Янус, дори не си го помисляй. Наистина ли мислиш да помогнеш на раирания Шекспир? Не бъди глупав. Бягай, докато още можеш. Повярвай ми, тази битка не е твоя, Янус. Престани, писна ми от теб. Ти не си реален. Точно тук грешиш, приятел. Истински сама ти не си. Ти си само мое отражение. Не съм. Стига толкова. Вече няма да се боя. Чуваш ли? Аз вече не се страхувам. Еха, аз не съм Янус.
Аз съм Джеки Чанус. Те винаги помагат ми в беда. От опашката ми маха и се змия. Обичам ги каквото и да става. Съгласни ли сте на равен резултат? Да бе, мечтай си, приятел. Няма начин. Пуснете ме и то веднага. Искаш да те пусна? Бих могъл. Ето, пуснах те! Намерих го! Спасих малкото! Здравей, бебче! Добре ли си? Браво, птицо, благодаря. И на теб, Янус. Добре се справи. Без теб нямаше да успеем. Благодаря за помощта. Нямаше да победим онзи пожарен Маркоч без теб. Усмелих се да скоча, защото Оскар и Амур ми показаха какво е смелост. Между другото, къде е Оскар? Мик-мик. О, къде е питонът? Много далеч от тук. Благодаря ти, Оскар. Ти ми спаси живота. О, я стига. Какви ги говориш? Без всички вас? Аз съм безполезен дребусък. Всички сме победители! Днес печалихме, защото си помагахме! Беше най-хубавият ми ден! Ще го запомня! Ей, помните ли как? Да, беше страхотно, приятели! Къде е този щъркел? Чакаме от толкова много време. Да, притеснявам се. Той ли е? Божичко! Сине! Моето бебе! Мамо! Тате! Нашият син. Добре. Какъв е планът, приятели? Мисля да поостана тук известно време. Ами да! Най-после си намерих публика. Не ме прекъсват, не спорят, вярват ми. Какво повече бих могъл да искам? А и вече знам истинска история. Аз също ще остана тук и ще напиша чудесни стихове за приключенията ни. Аз ще се върна в глутницата. Идват избори и искам да съм алфа машкарят. Тогава успех. С Оскар ще се върнем в нашата гора.
Да, време е да се прибираме. Добре, малкия. Ела да гушнеш Чичо Оскар. Оскар. Нашето бебе говори. Чули го? Каза ми името. Мик. Да не забравиш да ни дойдеш на гости. Когато пораснеш, става ли? Това важи и за вас. Имаме чудесна гора и много мед. Благодаря. Ще ви дойдем на гости. А вие винаги сте добре дошли тук. Приятно пътуване! Оскар. Мик. У дома си е най-хубаво. Направихме велико пътешествие. Аз тръгвам. Беше ми приятно да пътувам с теб. Ей, Оскар! Да? Какво? Остани да нощуваш тук. Утре ще започнем да ти строим къща. Наистина ли? Разбира се, че за какво са приятелите? Приятели ли сме? Сигурен ли си? Без никакво съмнение. Какво е това? Оскар! Какво има? О, Боже! О, не! Само не пак! Не е за вярване. Най-добре да се обадим в Штъркеловата служба за доставки за членска отстъпка. Режисьори Василий Ровенски и Наталия Нилова. Сценаристи Василий Ровенски и Били Фролик. Оператор Фьодор Мезенцев. Музика Иван Орюпин и Игор Бабаев. Ролите озвучиха актьорите Цветослава Симеонова, Петър Върбанов, Емил Емилов, Светломир Радев, Росен Русев. Преводач Пламен Озунов. Тон режисьор Емил Енев. Режисьор на дублажа Василка Сугарева. Студио Медиа Линк.